Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Културен поглед по Поглед ТВ. Аз съм Калина Красимирова. Днешното предаване ще посветим на съхраняването и възстановяването на нашето културно наследство, както и на ролята на изобразителното изкуство в този процес. Наш гост е Росица Манова, художник, реставратор и иконописец. Завършила е Националната художествена академия със специалност консервация и реставрация, а в момента е докторант в Унибит, специалност културно наследство. Работи съвместно с фондация Аретефо по редица проекти, участва в конференции и археологически разкопки. Здравейте и добре дошли в нашата студио. Благодаря за поканата. Кога за първи път хванахте четката и открихте магията на изобразителното изкуство? Не помня точно кога съм хванала четката и съм открила магията на изобразителното изкуство. Предполагам още в детството, когато съм търсила поле на изява пред мама, татко или учителката. Но в по-късния си период вече, когато бях на около 15-16 годишна възраст, не до там случайната ми среща с големите наши съвременни художници Даниела и Владимир Овчарови, които днес творят в Съединените американски щати, ми разгърна едно голямо обширно поле на изкуството и, както се казва, ми даде основата в иконописта и изобщо в реставраторската дейност. Те бяха първоучителите за мен. А защо избрахте точно реставрацията за ваше творческо поле? Аз обичах да чета изключително много исторически романи, книги за митове, книги за легенди. Обичах историите, свързани с открития на златни съкровища и изобщо всичко това ме вълнуваше още от детството. И така, когато бях в една тинейджерска възраст, спомням, че прочетох книгата, археологическия роман «Богове, гробници и учени» на издателство «Български художник», в която се разказваше за откритията на Винкелман, на Шлиман, за разчитането на иероглифите, на откриването на Троя. И това толкова много ме заинтригува, че аз в един момент имах една единствена мечта да стана археолог. И вече близкият ми контакт и взаимоотношението с Даниела Овчарова, която беше всъщност и реставратор, ме заинтригуваха още повече, тъй като открих в реставрацията още нещо. Тоест, освен това се докосна до тези старини, до тези ценности, да мога да ги изследвам и да ги възстановявам. Това наделя и в избора ми на професия. И като творец и участник в това благородно дело, защото знаем, че тази професия преди всичко е свързана с благородството на хората, които се занимават с нея. Смятате ли, че днес се отделя достатъчно внимание и на българските старини, че те се пазят и се реставрират така, както би трябвало? Не мога да кажа с точност дали се пазят и дали се реставрират така, както трябва. Мога едно нещо да кажа от своята гледна точка. Ако една културна ценност не се съхранява и не се възстановява и не се наблюдава периодично, тя бива загубена, така или иначе, както за научната общност, така и за българския народ. Тоест, трябва да се взимат навременни и точни мерки за всяка една културна ценност, тъй като тя има дълголетна история. Столетия наред тя е оцеляла и има нужда от подобни реставрационни грижи и консервационни грижи. Това е. България е известна със своето културно наследство. Ето на екрана виждаме и неща, които вие сте реставрирали и рисували по-нататък. Ще видим в предаването. Участвате в доста проекти, разкопки на исторически места, научни конференции, но смятате ли, че държавата полага достатъчно грижи за съхраняването на културното ни наследство или разчита на добрите намерения на хора като вас? Дали полага достатъчно грижи, също не ми се иска да конкретизирам, но за добрите намерения мисля, че те не липсват. Познавам изключително много учени, които са посветили живота си на
на това да изследват историческото ни минало и изобщо да се занимават точно с тази проблематика. Освен това, самата участвам в конференциите на фондация РТФО, които се провеждат два пъти в годината, а те се радват с много широк, на много широк интерес, да, както и на много голям брой участници от всички области на културата. Също така знам и за многото разкопки, които се правят. Една от тях е нашата, която се прави в село Сухаче и която е съвместно с Унибит и музей Арте. Тоест, ако има някаква причина за забавянето или за не до там добрата методика относно реставрацията и консервацията на културните ценности, може би това трябва да се търси по-скоро в законодателната система и в законите на нашата държава. Тъй като така или иначе опазването на културното наследство е огледален образ на икономическото и политическото състояние на една държава. Една успешна или неуспешна културна политика. Да. Как се оценява и степенува необходимостта от навременни грижи за различните културни обекти? Относно степенуването, бих могла да кажа, че на първо място всяка една културна ценност е минала през дълъг период от време, както вече споменах, и своевременно е претърпяла различни условия. Тоест, всяка една културна ценност има нужда от подобни грижи. Тоест, ако ние не положим съответните грижи, тя ще бъде загубена. А степента, това е вече работа на реставратора. Неговия оглед, неговите грижи от неговия поглед, т.е. физико-химичните анализи, лабораторните анализи, те показват до каква степен има разрушение в даден предмет или в дадена икона или в стенопис. Дали има, например, гъби, плесни, които нарушават целостта на този предмет, дали има разпрашаване на живописен слой, до какво ще доведе едно евентуално забавяне във времето. Това, което правят реставраторите най-често е така нареченото укрепване, което е временно и което в никакъв случай не може да предотврати разрушенията, ако се забави във времето реставрационно-консервационния процес. А на какво работите в момента и какви са актуалните ви проучвания и реставрации? В момента работя над една изключителна икона на Свети Георги Победоносец, която има много високо художествена оценка, по-моему, и не само според мен и според други специалисти. Проблема при нея е, че тя е надживописвана, явление, което се среща много често по българските ширини. Тоест, в даден момент от нейния живот някой, който не е бил достатъчно добър специалист, изобщо не е бил специалист, бих казал, е решил да освежава, да е надживописва, което води до загуба на автентичността на даденото произведение. И съответно затруднява нашата работа вече на реставраторите, тъй като ние трябва да премахнем първо неговия слой, който не е оригинален. Да, и то по такъв начин, че да не нарушим оригиналния или автентичния слой. И се боря в общи линии с тази творба. Също така участвам, както вече споменах, в тези конференции на фондация РТФО. Бавно, макар и бавно, но все пак целеустремено подготвям една бъдеща моя изложба, която ще бъде посетена на светците войни като духовни лидери, което е и тема на моята дисертация, която смятам да защита съвсем скоро. Участвам и в разкопките като главен реставратор в село Сухаче. И директора на музея Рете Нина Дебрюне подготвим още две изложби, свързани с културното ни наследство, за които по-нататък ще дойдете да ни разкажете специално за тях. Ще продължим нашия разговор, но след кратко прекъсване, уважаеми зрители, останете с нас.